Здравейте, приятели! В предишните части аз демонстрирах как изградих CRUD с помощта на Table Data Gateway Design Pattern и неговата зендовска имплементация. Смятам за необходимо да ви покажа един друг подход. Отново ще направя същият CRUD, само че този път ще използвам Data Mapper Design Pattern и неговата имплементация този път, но с помощта на фреймворка Doctrine. Значи Zend Framework 2 може да работи с Doctrine. Марко Пивета, който е един от контрибуторите и девелопер за Doctrine, също така е девелопер и за Zend Framework 2. Затова и той е създал модул, който позволява, и то не само един, няколко модула е създал, който позволява двата фреймворка да бъдат използвани едновременно. Значи този подход ни позволява да се детачнем съвсем от конкретната реализация на базата с данни. Ние ще мислим Code first, както се казва, т.е. когато започнем да работим след системният анализ, вместо да мислим за това как да изградим базата данни, ние ще създадем обекти, ще мислим за класове и за обекти, така наречените entities, т.е. ще създадем една виртуална база данни от класове и по-късно записването, запазването по-точно на тези обекти в някаква база данни ще делегираме на проекта Doctrine, на така наречения Entity Manager. И за да не сме голословни, нека да го направим. Аз сега ще направя един нов модул. Този модул ще го нарека Album TD. Той де факто няма да се различава по нищо на външен вид от предишният Album TDG, но вътрешно е коренно различен. Започвам както обикновено с Album Data Mapper ще го нарека. Ако не сте следвали стъпките от част 1, 2 и 3, т.е. по-точно част 3, т.е. вие може би нямате Doctrine, трябва да отидете на GitHub и да намерите този проект github.com Doctrine. Я да видим дали така ще излезе. Така, значи излезе и ето тук са модулите за PHP Doctrine ORM. Може да прочетете как се инсталира, да следвате инсталационните стъпки, т.е. ако не сте инсталирали модулите CoolCSN, трябва да инсталирате Doctrine. Модулите CoolCSN зависят от Doctrine, затова и когато инсталирате тези модули, то Doctrine се инсталира implicit, т.е. без да забелязате дори, се инсталира Doctrine. Това е подходът всъщност, който ние сме използвали, когато билнахме модулите CoolCSN. Така, значи това е нещо, което трябва да направите. Ако не сте инсталирали модулите CoolCSN, трябва да си инсталирате Doctrine. И така, нека да разгледаме сега нещата. Значи аз направих Album Module. Нека да ви покажа и конфига. Момент да си пусна на пак плюс-плюс. Така. Ето Application. Ето за това говоря. Значи вие трябва вече да имате дали това нещо работи, все още показалката ми не работи, я да стартирам отново, check online for solution. Така, показалката ми по някаква причина не работи, няма значение, аз ще маркирам. Ето това, Album Module и Doctrine ORM Module. Тези две неща трябва да ги имате, тъй като ние ще използваме Object Relational Mapping подход, този път с Doctrine, този проект. Така, нека да видим как ще станат нещата сега, как ще се получат. И така, първото нещо, което е задължително да направим, аз ще използвам подсказки, разбира се, е да направим папка с името на модула. В нашия случай ще бъде не Акбум, а Албум. Направих една грешка веднага. Надявам се да не ги допускам много. Album Data Mapper. И тук задължителният модул PHP. Module.php. Искам отново да отбележа, че в част 2, където билнах Table Data Gateway, аз казах, че може и да не правите модел, ако искате, и ви е много проста апликация. Той ще използва само 4-те метода от CRUD-а. Но е добра идея да си направите модел, аз това го показвам в началото на част 3. И така, да се абстрахираме от това какво сме правили преди, сега ще разсъждаваме
From scratch отново, значи трябва да си направим CRUD. Този път искаме да използваме Table Data Gateway, не Table Data Gateway, а Data Mapper Design Pattern. И за тази цел използваме една негова PHP имплементация с фреймворка Doctrine, проекта Doctrine. Така, значи отново namespace. Namespace е album. Аз да не допускам грешки най-добре. Namespace. Хайде, ще го направя. Album Data Mapper. И си създавам един клас Module. Сега, тъй като сме инсталирали модула CSN Authorization, ние ще трябва да кажем какъв е този ресурс по-късно в нашият Configuration ACL Configuration PHP файл, за да имаме достъп и да разрешим достъпа на всички до четирите основни акции. Action. Така, Album Data Mapper. Очевидно днес ще трябва да си ползвам подсказките, за да не правя грешки. Сега си имам тук една сламка. Module Namespace. Така, ще изкопирам тези неща, за да съм сигурен, че не допускам някакви синтактични грешки. И нека да регистрираме този модул в нашата апликация, да кажем, че всъщност вече имаме един нов модул. Той няма да прави нищо, разбира се, за сега. Data Mapper. Може да го кръсти, разбира се, и Doctrine. Значи, Zend Framework 2 заедно с Doctrine. CRUD, който демонстрира използването на Zend с Doctrine, който според мен е 7 Heaven, т.е. това е подхода, който ние използваме за начинаещи по-подходящ проба, maybe. За начинаещи по-добре, може би е Table Data Gateway, но този подход е използван навсякъде и в други, в други технологии, като C-Sharp, там с тяхният Entity Framework, Java с Hibernate, Ruby го използва също нативно и така нататък. Така, Album Data Mapper. Както виждаме, апликацията все още работи и слава богу не съм допуснал някакви грешки. Ами да направим стандартните неща сега. Просто да кажем къде е конфигурационния файл, къде е конфигурационния файл на този модул и да подготвим така наречения autoloader, така че когато се обърнем към някой клас, който ще дефинираме сега в този модул, да знае Zend как да го зареди. Така, ето това е което правим с тези два метода getConfig. Обясняваме къде е нашия конфигурационен файл, getAutoloaderConfig обяснява как да зареждаме нашите модули, нашите класове в този модул. Така, естествено, трябва да създадем отново config. Config фолдера, в който ще създадем конфигурационният файл, който се казва module.config. module.config.php. Надявам се, не съм направил грешка. module.config.php и той трябва да връща просто array. За сега този array масив ще бъде празен. PHP return array. За сега това нещо е празно. Я да видим дали нашата апликация продължава да работи. Да, не сме я щупили все още, въпреки че добавихме код. Ами, нека конфигурационният файл да го изкопирам от моята сламка, тъй като иначе ще трябва да пише доста. И ще обясня всъщност какво се случва. Това са стандартни неща. Просто приемете ги такива, каквито са. Винаги, когато започвате да създавате нов модул, просто трябва да следвате тези стъпки, дори и да не разбирате какво се случва чак толкова навътре. Значи, обясняваме на сервис локатора, на сервис менеджера, как всъщност трябва да бъде зареден контролера, как може да бъде зареден контролера. Казваме, че ако някой се обърне към Album Controller Album, т.е. всъщност той трябва да инстанцира един обект от клас Album Controller Album Controller. Това е Fully Qualified Class Name. След което създаваме един път Album DM. По-точно си дефинираме един път. Казваме, този път ще се нарича Album DM. Това е името, с което ще бъде познат в системата и обяснявам сега какво трябва да пишем горе в URL-а, за да достигнем до нашия Album Controller
Album DM. Значи, ако някой напише Album-DM, казваме Default, by Default, т.е. ако нищо друго не ти кажем, тогава отиваш в Album Controller за инстанцираш диспетчере, инстанцираш Album DM и изпълняваш Index Action. Ако някой продължи да пише по-нататък, следващото, което е написал, го възприемай като контролер, следващото, ако напише още нещо, го възприемай като action и най-накрая това, което ще напише, го възприемай като ID. И толкова. Сега, за View Manager, това нещо го познаваме, казваме къде са View скриптовете за този модул, обясняваме къде са View скриптовете, след което следва нещо, което до сега не сме виждали, това е конфигурацията на Doctrine. Тоест, ние ще кажем къде се намира нашата виртуална база с данни, която сега ще създадем, изградена само от класове. От тези класове, както казах, по-късно ще бъдат създадени обекти. Тези класове се наричат entities, тъй като те репрезентират неща от действителността, обекти и събития. Entities, разбира се, имат свои property-те и accessory methods, getter-и и setter-и. Така, казваме драйвера, това просто го приемаме като отче наш, т.е. такава е конфигурацията на Doctrine, така го е измислил Марко Пивета, да приемем, че Марко Пивета го е измислил по този начин. Просто copy и paste трябва да направим, като сменим, разбира се, само нещата, които се отнасят за нашия конкретен модул. В този случай дори това не се налага, просто може да правите copy и paste, тъй като всичко е заменено с, както виждате, с namespace, т.е. там, където е необходимо да дадете някакво къстъм име, вече аз съм се погрижил и съм го заменил с namespace, така че къстъм имената се взимат от вашия namespace. Т.е. този код, с други думи, може да го копи и пействате, без да променяте абсолютно нищо, но това е необходимо, за да регистрирате вашите entity-та в апликацията. Така, значи сега продължаваме нататъка. Естествено, трябва да създадем source фолдера. Source folder, в него трябва отново по правилата на PSR 0 да създадем Album Data Mapper и тук вече контролер и още един folder, който всъщност ще съдържа нашите entities. Entity се казва този folder. Така, хайде нека да си създадем първо контролера. Да се убедим, че четирите акшена работят, заедно с вюскриптовете, разбира се, съответните вюскриптове за акшените, след което ще разсъждаваме, ще направим един системен анализ. Ние вече знаем всъщност какво ни е необходимо. Така, значи AlbumDT, AlbumDataMapper Controller, сега го забравям това да го напиша накрая, controller.php, този път се надявам, че няма да го забравя. Не, контролер Album. Controller.php трябва да е, разбира се, файл, не папка. Ще го изтрием. Все някаква грешка така допускам, когато стигна до писането на контролера, освен ако не копирам името му от подсказките и от сламките, тогава съм уверен, нали, че няма да направя някаква грешка. Album Controller. Ето, пак ще изкопирам името за всеки случай, за да избегна излишните грешки. И Album Controller, разбира се, е празен. Сега просто ще маркираме четирите основни акшена, които трябва да осъществим. Namespace, аз ще си позволя отново да копирам. Значи, Album PHP OPJ PHP и два реда да напиша днес. Явно допускам грешка. Namespace, така Album Controller, Album DM Controller. И сега трябва да дефинирам класа, който трябва да се казва отново Album DM Controller. И той трябва да екстендне Abstract Action Controller, след което караме познатата процедура. Това се повтаря от тук до края на света за всички модули нови, които създавате, така че просто може да следвате този туториал, да правите copy и paste. By the way, както знаете вече, кода може да намерите на репозиторито GitHub. Аз ще го напиша това отдолу под видеото. github.com wingman 007 FMI е проекта
И там ще намерите кода, който сега в момента демонстрирам. Упс. GitHub. Да, наистина. И значи, какво съм написал? Глупости тук съм написал. Разбира се, github.com. FMI, като отидете в модул, ще намерите Album DM, както виждате кода, така че няма да имате никакви трудности, може да правите просто copy paste. По-късно може да си дообясните нещата, за които сега аз ще говоря. По-късно може да четете документацията на Zen. Така, сега нека и отделните акшени да направим. Значи първият акшен е index action, който репрезентира retrieve. Така, да видя дали би случайно да съм сложил да R от тук горе, нека да стои това нещо, просто да демонстрира коя от буквичките на CRUD всъщност представлява този метод. И тук трябва, разбира се, да върнем един return view model. Аз ще скопирам, тъй като днес очевидно допускам доста грешки пишейки. View model и разбира се трябва да е new тук отпред. Трябва да върнем един обект, това също го греша често. Но, както ви казах, ако копирате и пействате, няма да направите такива грешки. Или ако използвате някакво интелигентно ID, някакво малко по-интелигентно ID, например Zen Studio или NetBeans или Eclipse PDT, той ще ви подсказва какво трябва да пишете. Create. Така, след което следва акшена Update и накрая Delete. Тук ще попишем малко повече, но искам да ви демонстрирам и този подход с ORM Object Relational Mapping с Data Mapper Design Pattern и един специализиран проект Doctrine, който се грижи да записва вашите ентитита в базата с данни и ние използваме подхода Code First, т.е. не мислим въобще за базата данни или както казва Марко Пивета, just simply forget about the database. Аз при един чат с него всъщност, той каза, че ще помисли отново върху това си изказване, нали? Защото то провокира доста дебати. Така, но както и да е, code first е нашия подход. Сега няма да мислим въобще за базата с данни. Добре. Public index action, create action, update action, delete action. Нека да направим техните view скриптове. В папката View. Вътре в нея създаваме Album TD, Album Data Mapper. Тук правилото е Album Data Mapper с малки букви и тирета. Отново Album, това е името вече на контролера. Тук представям името на контролера, тук представям папката, която корелира с нашия контролер. Data Mapper, Album DM. И тук ще поставя съответно index.phtml. PHTML create update и delete, които съответстват на нашите 4 action. Update и най-накрая delete. Come on. Delete. Окей, сега аз ще ги отворя и ще поставя по нещо, просто за да маркирам. Така, това е update, H1, просто за да се вижда какво правим. Update и дали можем да достигнем тези контролери и акшени. Сега ще трябва да направим и една екстра стъпка, тъй като, както казах, вече използваме CSN Authorization, т.е. модул, който добавя механизъм за авторизация. Аз трябва да регистрирам този модул и съответно контролера заедно с неговите акшени, за да позволя достъпа до него. Сега ще разрешим достъпа на всички до всички акшени. Delete. Това му е хубавото на този модул. И накрая Create. Така. Сега казахме, че за сега този модул не е регистриран в нашия модул CSN Authorization. Значи за тези, които не използват този модул, тази стъпка, която сега ще демонстрираме, е излишна. Т.е. ако почвате от Scratch, инсталирали сте си Doctrine ORM,
който пък от своя страна почива на доктрин модул само, т.е. тези два модула имате и нямате никакви други модули и тръгвате по този път, т.е. решили сте, че ще билдвате апликацията, като използвате доктрини и entities, а не някакъв друг подход, някакъв друг дизайн паттерн, то тази стъпка не е необходима, но аз ще я направя, тъй като имам вече контрол върху достъпа. Сега, дори и да се опитам в случая, макар че направих всичко необходимо, нали, дори да се опитам да достигна Album Data Mapper, в най-добрия случай ще изгърми. Да, ето вижте какво казва. Uncaught exception, exception with message, resource, album DM, controller DM. Значи нашият CSN authorization model казва: "Хей, аз не познавам този ресурс, до който в момента рутера се опитва да заведе нашият юзер, този, който използва апликацията, нали? Аз не познавам този ресурс. Ако обичаш да го дефинираш, и аз това и ще направя, ще отида в нашият конфигурационен файл за Access Control листа и в Access Control листа ще кажа: давам всички права. Хайде сега е тук и SEO Global. Ще го отворим. Както казах, това няма да го имат хората, които не са инсталирали модула CSN Authorization. Аз горещо препоръчвам да си го инсталирате, тъй като по този начин вашата апликация вече е защитена и се превръща наистина в апликация. Иначе, който си желая, може да достигне до който си поиска Action и контролер във вашата апликация. Разбира се, вие може да предпочитате и някакви други модули. Zend предлага страшно много модули за авторизация. Най-популярният е BJ Authorize, също има и ZFS, т.е. Zend Framework Common, но аз използвам нашите модули, т.е. модули писани от други хора, българи, студенти, които направиха това нещо през лятото и трябва да им дам кредит. Трябва просто да благодаря на тези момчета и момичета, които работиха дълго и направиха това нещо. Сега просто ще позволя всичките акшени да бъдат достигани от обикновен гест. Гест. Така. Между другото, тези модули CSN много хора, особено начинаещи, ги предпочитат, докато свикнат да работят с Zend Framework 2, след което могат да мислят за някакви по-фанси модули. Можете дори да ги използвате, както казах, без инсталатора Composer, да си ги свалите, да ги инсталирате, да си ги разархивирате в папката Module и там да стъпите върху тях, за да продължите нататък да си ги доразвивате къстъм, т.е. да се дайвъртнете окончателно от това, което сме създали ние като CSN модули и просто да стъпите на тях, за да ги доразвиете. Така, parse error, syntax error, бла-бла. Това сигурно е някъде тук. Да, ето тук съм забрал да сложа една запетайка в конфигурационния файл за Access Control листа. И я да видим сега. Ето, достигнахме ги. Сега, по правилата на нашия root, ако напишем сега album DM index, той отива на същия този контролер album DM и изпълнява action index. Значи, нека да опитаме с create, update, index create, update и delete. Така. Нека сега да се спрем на индекса, защото тук сега ще изтеглим записите от базата с данни. Как да продължим нататък? Сега, в резултат от системния анализ, нека да се престорим, че не знаем нищо за базата данни, никога не сме я създавали, не познаваме какво е това база данни, не познаваме дори SQL. Така, ние знаем само обектно-ориентирано програмиране. Сега, мислейки обектно-ориентиран, ние казваме така: в резултат от нашия системен анализ, понеже ние искаме да правим една апликация за албум, искаме да можем да показваме всички албуми, които си имаме вкъщи, да добавяме албум, да изтриваме, да апдейтваме, искаме да правим всички тези неща. В резултат от нашия системен анализ стигнахме до извода, че всъщност трябва да имаме едно entity нещо, което се казва албум. И то има следните свойства. ID, което е универсален, уникален идентификатор, артист и тайтъл. Значи
Това е което са свойствата, това са свойствата на нашия обект, който ще създадем. Ами хайде сега, тъй като в обектно-ориентираното програмиране можем да създадем обект без да сме направили така наречения blueprint, т.е. неговия чертеж, нека да създадем неговия чертеж. В този случай това ще бъде един клас в папката entity, който ще се казва album. В различните неща, нали, entity е неща, нещо там. Album, DM, Source, Album, DM, Entity. Тук създаваме първото Entity. Не мислим въобще за базата данни. Казва се Album. Пак направих грешка. Ако се извинявам, Album, PHP. Това е нашето Entity. Значи, пак повтарям, това е различен подход. Може да се използвате спокойно Table Data Gateway. Това е ORM подход, Object Relational Mapping, имплементация на Data Mapper Design Pattern. Тук въобще вече сме кардинално до край детачнати от конкретната реализация. Дори не знаем с каква база данни работим, дали е релационна или NoSQL база с данни. Нали? Това е в идеалния случай. Дори и когато работим с Doctrine, прави се малка разлика. Просто трябва да са в различна папка нашите ентитита, но с това се изчерпват общо взето разликите. Така. Сега казахме, че трябва да създадем един клас. Сега, забравяйки за базата данни, казваме, добре, ми тогава, след като искаме да правим един обект с две свойства, какво трябва да направим? По правилата на обектно-ориентираното програмиране, просто трябва да си дефинираме един клас, който е в namespace, пак разбира се. В нашия namespace album DM даже мисля, че беше entity, някаква верига магазини, тук entity, така, значи album DM entity, аз после ще копирам от сламката си, за да съм сигурен, че не съм направил грешка, просто да съкратим времето за писане, и album си създавам един клас, като казвам, добре, значи album, просто album искам да бъде DM, album искам да се казва, и казвам, добре, пропортитата, искам стойностите на тези свойства да бъдат записвани в полета. Това може да направим с public, значи сега няма да го правя по правилата на обектно-ориентираното програмиране, директно ще правя правилно нещата, т.е. ще ги обявя за protected или private тези поленца и ще им дефинирам getterите и setterите. Това просто следвам the best practices of object-oriented programming. Така се правят нещата. Значи, нека да го изкопирам това нещо от тук и да си го обясним, вместо да го пиша, тъй като е доста дълъг процес. Не трябва да пиша доста много неща. Айде, нека малко да понапиша. Ето така. Protected, както виждате. Нека да ги демонстрирам по този начин нещата и после ще опиша другите работи. Значи, entity-то може да не наследява абсолютно никакъв клас. Не е задължително това нещо, за да работим по този начин, за да си изградим един обект в нашата виртуална база с данни, един клас в нашата виртуална база с данни, един клас за обекти. Не е необходимо да наследява абсолютно никакъв друг клас. Просто разсъждаваме, следваме естествения ход на мисли, когато сме правили системния анализ, както виждате, Protected, Artist, така и Protected ID. Значи, това са трите поленца, в които ще пазя свойствата на тези, ще пазя стойностите на свойствата. Значи, в Artist ще пазя артиста, Title и ID. И сега по правилата на обектно-ориентираното програмиране, знаем, че не е хубаво тези поленца да ги правим public и да позволяваме директен достъп до тях. По правилата ще направим така наречените Accessory Methods. Те са сетери и гетери, които сетват стойностите на тези полета. Public. Тъй като си мисля, че може би схванахте вече идеята, аз директно ще изкопирам моето Entity Album. Значи това е първо мислим върху свойствата, които притежава нашето Entity. Тоест, ако мислехме за база с данни, то това ще да бъдат полетата. На свойствата съответстват полетата, макар че нали, трябва да забравим за базата данни. Аз тук анатема направих този грях, нали, съгреших и споменах отново база с данни. Добре, значи
Нека да разсъждаваме без база с данни. Така, разсъждаваме за обекта и казваме, той ще има следните свойства. Ето тези трите свойства. И на първото поленце направих гетерите и сетерите в C#. Например, там дори има и отделно понятие property свойства, които се дефинират по различен начин. Има синтактични свойства на езика, синтактични подходи, синтактична конструкция, с помощта на които изграждаме свойства. В Java и в PHP, както виждате, няма такова нещо. Създавате си полета и съответните гетери и сетери на всяко едно от тези полета. Аз директно вече ще изкопирам тук. Ето така нещата. Мисля, че идеята вече се схвана. Сега, за да го превърнем в entity, т.е. нашият entity manager, нашия проект Doctrine да може да работи обаче с този клас, ние трябва да дадем малко повече информация. Трябва да дадем така наречената metadata. Значи това е данни за данните, metadata. Ето какво правим. Тук казваме use Doctrine ORM mapping и zend form annotation. Сега обърнете внимание, ние в entity-то ще използваме специална анотация, с помощта на която ще изградим и формите, и филтрите, и валидаторите директно от това entity. Т.е. няма да има нужда вече да създаваме филтри и валидатори като отделен клас, няма да има нужда да създаваме и да дефинираме отделни клас форм. Т.е. в един единствен клас, в един единствен файл, ние ще имаме концентрирано форми и валидатори, и филтри, форми, валидатори и филтри, т.е. елиминираме два класа, дефинирането на два класа, и едновременно с това описваме един клас обекти от албум, от тип албум. Така, значи, това entity ще ни служи също така и за запазване на данните, първоначално виртуалната база с данни, след което с Doctrine ще бъдат записани тези данни в базата с данни, в реалната база с данни. В нашия случай MySQL. И така, точно поради тази причина имаме два вида анотации. Ето тук в началото това се отнася за Object Relational Mapping, за Doctrine, а следващите записи обясняват пък на Zend Framework 2 как да изгради филтрите, валидаторите и формите. Затова имаме тук Use Doctrine ORM Mapping и Zend Form Annotation, след което винаги в метадатата, метаданните, имаме две части, едната, която се отнася за ORM-а и другата, която се отнася за Zend. Сега, по принцип, формите и валидаторите и филтрите може да си ги направите и отделно. Не е необходимо с помощта на анотации. Аз направо скачам на, как да го нарека, най-висшата форма, т.е. най-сложния подход, при който имаме само един файл, един клас си дефинираме и там с помощта на анотации описваме как този обект да бъде записан в базата с данни, как от него да бъде изградена форма и филтри и валидатори. Това е върховната форма, т.е. само един. Only one ring to unite them. Окей, сега продължавам нататък, за да обясним на Object Relational Mapping системата тук, че всъщност Artist е поле от таблицата Artist. Ето вижте тук какво съм направил. ORM Name Album. Така се казва таблицата, на която ще съответства този клас. Това може и да не го правите, не е задължително, нали? Table name да споменавате, но за това трябва да се чете документацията на Doctrine. Сега просто може да следвате този туториал. Има и други анотации, с помощта на които много може да fine-tune-вате комуникацията с базата данни. Просто казвам, че на този клас в базата данни трябва да съответства таблица Album, след което на всяко property казвам и какво поленце в базата, в таблицата трябва да съответства. В този случай казва се артист, типа му е string, length 100 и nullable false, т.е. то не може да бъде null. Така, след което следва едно обяснение на Zend Framework 2, за Zend Framework 2, една метадата, която обяснява на Zend как да изгради формата. Т.е. елемента на формата. Казвам, тук всъщност първо дефинирам филтрите и валидаторите. Казвам string trim, string length. Това са измислени някакви такива филтри и валидатори, които, разбира се, вие ще хакнете по-късно, ще замените с такива, които са ви необходими. Например, някакъв regex и така нататък. Атрибута. Казвам, че това е текст, текстово поленце,
искам да бъде текстово поленце и неговият етикет да бъде Artist. Има и много други анотации, които бихте могли да използвате. Значи къде са те? Ами те се намират в Framework Zend. Там може да ги видите. Framework Zend. Ето ги анотациите. Сега ще ви покажа къде можете да ги намерите. В Zend Framework 2. В Form. Нека да намерим Form. И в Quick Start. Най-отдолу можете да намерите всички анотации, които можете да използвате. Ето ги анотациите. Така. Ето и URL-а. Надявам се това нещо да се вижда. А документацията на Доктрин и неговите анотации могат съответно да бъдат намерени на Доктрин. На сайта на Доктрин. Там може... Опс. Доктрин. ORM. Doctrine Project, ORG. Значи, това е всъщност сайта и тук може да прочетете документацията, ако желаете, и да видите по-нататък какви други опции може да използвате в метадатата. Така. Значи, както ви казах, две са частите. Част от анотациите се отнасят за Doctrine, останалата част се отнася за това как да бъдат изградени филтрите и валидаторите, какви филтри и валидатори по-точно да бъдат използвани и как да бъде изградена формата. Title по същия начин и ID, както виждате тук, Annotation Exclude. Т.е. казвам на Zend, хей, слушай, аз това поленце не искам да ми го показваш, когато създаваш форма. Както виждате, останалото се отнася за ORM-а, т.е. за Doctrine. Т.е. да знае Doctrine какво е това поленце за базата с данни, всъщност как да осъществи връзката. После продължавам с така наречените Getter и Setter. Set Artist, както виждате, предавам като параметър Artist и го назначавам на моето поленце Artist, Member Variable. По същия начин, когато гетвам, съответно взимам поленцето Artist и го връщам. Това е всичко. Значи, по този начин, по тези правила се изграждат така наречените entity. Ако имахте някакво друго entity, например User, трябва да си направите просто един в папката Entity трябва да си направите един клас да си дефинирате, който ще се казва, например, user.php. Вие трябва да помислите за неговите пропъртите и да ги опишете. Така, но не това е целта на този туториал, то е за Getting Started. Така, значи, готово. Направихме си и сега едно Entity. Как да продължим нататък? Ами сега вече трябва да използваме това Entity. Ето ги моите четирите метода, които все още са празни и не правят нищо. Сега аз това, което искам да направя, е да си ретривна, да си изтегля всички записи от базата с данни и да ги разпечатам тук. Още една подробност. Значи, аз вече имам изградена таблицата Album от предходните части на туториалите, които изнесох в SoftUni. Значи, когато работите с Code First, вие може би няма да имате таблиците в база с данни. За да се изградат таблиците, Doctrine идва с специален тул, с един инструмент, който ви позволява от класовете, които сега сте дефинирали, да бъдат изградени съответните таблици. Т.е. наистина вие не мислите въобще за базата данни, може да не разбирате SQL и бази с данни по никакъв начин. Всичко, което трябва да направите, е просто да конфигурирате Doctrine, да му обясните всъщност как да се свържи с базата си с данни, как да се свържи с базата данни, след което можете да извикате един Doctrine Tool. Сега ще го демонстрирам това нещо. Аз няма да изграждам базата данни отново, тъй като тя е изградена, но просто ще демонстрирам какъв тул да стартирате, за да си изнаправите таблиците от така създадените entity-те. Значи вие само entity-те създавате, т.е. Code First, след което с помощта на един тул на Doctrine, на този проект си създавате. Опс, не, това имам предвид. Искам да си ръна bash shell-а на Git. Така. Еми. Ето го. Надявам се, че това. Да, това е. Хайде сега да минем в нашия проект. Просто трябва да минете в вашия проект. В моя случай се казва Zend Skeleton Application. И сега ще ви демонстрирам какъв инструмент се използва. Ами, значи, той е в този случай, когато се инсталира модула на MarkupyVeta, т.е. Doctrine ORM модула, той се намира в Vendor,
където са всичките third party модули и library-та, vendor, bin, и се казва doctrine module, и ще му подам дори един параметър list, за да видя всичко какво може да прави този модул, този инструмент. Както виждате, ето тук най-отдолу се вижда ORM Schema Tool Create. Ако подадете тази команда, Doctrine ще прочете всички ваши класове, които са поставени в папките Entity-та и са правилно конфигурирани. Ще изчете всички класове, ще прочете Metadata-та, данните, които сме вкарали, и ще изгради база с данни, която съответства на вашия модел, който сте създали в тези папки Entities. Тоест, дори можете да имате, разбира се, не дори това не е някакво изключение, може да имате и връзки между отделните класове, тоест асоциации и така нататък, по същия начин, по който Relational Database системата ви позволява между отделните таблици да имате връзки. Така, ами, значи, нека да рънем все пак някакъв нещо, за да проверим дали сега класовете, които ние дефинирахме, съответстват на изградената база с данни, на съществуващата база с данни. Ако не съответстваха, то тогава аз мога да рънна ORM Create или някакъв друг тул, например ORM Update, за да апдейтна базата с данни. Сега ще кажа просто, ето тук има ORM, ORM Validate схема. Така, разбира се, не съм го написал вярно, пак съм бъркал тук, тиренце, на чужд компютър съм отново и тази причина. Окей, ето вижте, базата с данни се оказа, че е окей, в синхрон с класовете, които имам. Ако база с данни, примерно, изтрия таблицата албум, което аз не искам да правя сега, тъй като тя вече е и популетната с данни, нали, попълниха с някакви данни, таблицата албум, ако е дропна, например, и извикам отново същият инструмент, тогава ще ми каже, че не е в sync и ще ми препоръча да рънна ORM Create. Ето, нека да ви покажа отново. Като напишете лист, той ви показва всички команди, които можете да изпълнявате. Както казах, можете да дропвате дори и да правите много неща от така създадената виртуална база с данни от класове, които имате, дефинирани класове. Тя все още не е база с данни, тя се превръща в база данни, когато е превърнат в обекти, но класовете, entity-та, които сте създали, на базата на тях ще бъде изградена и база с данни с различни таблици, които съответстват на вашите класове. Така, значи, ето това е ORM Schema Tool Create, ако рънна това нещо, ще бъде създадена база с данни, ще бъдат създадени таблици. Това е. Тъй като аз имам вече на съществуваща база данни, ще пристъпя нататък към кода. И сега, първото и най-важно нещо, което трябва да направим, е да вземем, да достъпим, значи така наречения Entity Manager. Той е входната точка на целия проект Doctrine. Той е менеджера, който всъщност бейбиситва, т.е. той се грижи за нашите ентитита. Ние инстанцираме обекти от тези класове, след което ги популейтваме с данни, попълваме ги с данни. Но когато нещата опрат до това те да бъдат записани някъде, ние винаги се обръщаме към доктринския Entity Manager. Така че аз винаги първо вземам така наречения Entity Manager. Ето го и Entity Manager. Ето по този начин е решил Марко Пивета, създателят на Doctrine модулите, че по този начин се инстанцира, се взима от Service Manager един Entity Manager. Това нещо просто го приемете такова каквото е. Entity Manager, за да го получите, просто трябва да напишете този код. Entity Manager. Има сега в интерес на истината и един друг начин, за който аз няма да говоря. Така, значи, добираме се до Entity Manager. Той е главният обект, който се грижи за нашата виртуална база с данни. След което ще направим следното. Ще се обърнем към Entity Manager и ще му кажем: "Hey, Entity Manager, искаме да намериш всички записи в виртуалната база данни за албум.
Това, което ще направи Entity Manager е всъщност, той ще отиде, ще инстанцира обекти от клас Album, ще ги попълни с данни, след като изтегли тези данни от съответните редове в таблицата Album, ще създаде един collection, в нашия случай един array от обекти, от тези обекти и ще ни го върне. Аз съм го нарекал Albums. Всичко това, разбира се, може да го направите и направо в view модела. Но аз предпочитам тук, специално в този код, да го направя отделно. След което ще си върна целият този RawSet. Вие ще наричам го нарочно RawSet по същия начин, по който го нареках и в първият туториал, в който показах как с Table Data Gateway се прави същото нещо. По този начин ще си взема всичките обекти. И сега ще направя съответният VueScript. Ще го коригирам, т.е. ще го напълня с някакъв код, за да мога да си покажа данните и ще го пообсъдим малко. View Album Album. Значи индекс, аз всъщност го имам отворен. Нека отново да посоча къде е той. Така, сега ще си използвам сламките, тъй като това е tedious job, доста писане пада. И тъй като ние нямаме много време, аз за този туториал, аз ще си ползвам сламки. Така, View Album Data Mapper Index. Нека сега да видим какво съм направил тук в Index. Ами по аналогичен начин, казвам аналогичен с туториала с Data Mapper, аз първо искам да си създам една връзка, която е връзка към акшена Create, за да дам възможност на който пожелая да се създаде нов запис. След което създавам хедерите на таблицата, създавам си една таблица, казва се Class Table и вижте как се обръщам вече към отделните албуми. Значи итерирам през този RawSet, това е един collection, една колекция от обекти, итерирам и всеки път при всяка итерация взимам следващият албум. И вижте, обръщам се към аксесори методите, към гетерите се обръщам и казвам get ID, т.е. дай ми ID-то. Не е необходимо, разбира се, да показвате ID-то. Artist или Title. След което си подготвям Edit и Delete акциите, връзки към Edit и Delete акшените на моя същия контролер, Album DM. Казвам, хей, искам да ми изградиш View Helper, искам да ми изградиш по правилата на рута Album DM Default път, като контролера е Album DM, Action е Update и ID-то, ще ти го подам сега, ще ти дам ID-то, взимам го, разбира се, от обекта Album, като викам неговият Accessory метод GetID, неговото Property. По същия начин взимам ID-то и когато се обръщам към акшена на контролера Album DM, към Action Delete. Тук използвам един трик, за да не пише много. On click, return и вижте, викам confirm на JavaScript. Do you really want to delete this record? Това ще предизвика браузъра да ми покаже един confirmation box с yes и no бутони. Ако някой натисне no, то резултатът от изпълнението ще бъде false. Ще върна, ще подам към браузъра false on click. В този случай браузъра просто няма да следва линка, ако е false. Ако е true, той ще следва линка, т.е. ще отиде на моя контролера Album DM, на неговия Action Delete и ще изтрие записа, след което оттам пък аз ще го редиректна обратно на Index Action. Това е всичко, което се случва в този VueScript. Нищо по-различно от това, което правихме. Не нищо по-различно. Има някои по-различни неща, но е горе-долу същото, като това, което правихме при Table Data Gateway. Тоест, повтаряме се едно и също. Я да видим сега какво се случва тук. Това нещо, дали сме го записали. Не, аз просто не съм изкопирал всичко това и в сламката си всъщност направих обясненията. Така, ето, ето го нашият VueScript, който ни е необходим. Аз моята подсказка ще си я махна, след като обясних за какво става дума и отново ще опитам. Ами ето, вуаля. Този път показвам абсолютно същото, каквото и при Album TDG Index. Даже може би няма да има и някаква, кой знае каква разлика. Няма да я забележим дори, както и ние забелязахме. Но вътре, under the hood, се случват коренно различни неща. Връщам се обратно на нашия контролер, който осъществихме с помощта на Data Mapper Design Pattern и неговата по-конкретно имплементация Doctrine.
и с помощта на Entity. Както виждате, не мислихме въобще за база с данни, когато направихме системни анализ, направихме класове, а не мислихме за създаване на таблици в базата данни. Cold First е този подход. Сега вече говорим за API First. И Zend, разбира се, е в крак с това, създаде AppGility. Нека да го кажа в този запис. Създадох AppGility, който е базиран на Zend Framework 2, който много бързо и лесно може да бъде използван за изграждането на API, RESTful и RPC, т.е. Remote Procedure Call сервиси, които могат да бъдат използвани за мобилни апликации и така нататък. Естествено, сега Create Action няма да прави нищо, все още не сме го изпълнили с съдържание, също се отнася за Edit, също се отнася и за Delete, дори да му кажа ОК, нищо особено няма да се случи. Така, нека да изпълним съдържание сега Create, след което ще направим Edit и Delete и ще приключим с този туториал, но както виждате, вече не мислим за базата с данни, ние мислим само за нашите класове. Сега, аз отново ще използвам моите сламки, ами тук много естествено ние трябва да си инстанцираме един обект от клас Album, тъй като вече ние не работим с база данни, ние мислим само обектно. Fluent OOP Syntaxis, така. Ами отново ще взема, разбира се, Entity Manager и ще си инстанцирам един албум. Това го правя винаги, във всеки един от акшените. Първо си викам Entity Manager, тъй като без него аз не мога да персиствам, да запазвам обектите, които съм променил, тяхния статус съм променил, чрез промяна на тяхните пропъртите, няма да мога да ги записвам в базата с данни. Така, след което създавам един обект албум и както можете да се досетите, всичките му пропъртите са празни. Там няма записано абсолютно нищо. После ще запишем стойности в тези пропъртите, ще дадем този обект албум на Entity Manager и ще му кажем Persist, след което Flash запиши го в базата данни. Значи Doctrine имплементира не само DataMapper Design Pattern, той имплементира и други интересни дизайн паттерни, един от които е Unit of Work и Lazy Loading. За тях сега няма да говорим. И така, продължавам нататък. Ами, забележете сега тук вече какво ще направя. Както казах, аз направо скочих на 7 Heaven тук. Използвам Entity-то и Metadata-та, за да си изградя формата, да си направя филтрите и валидаторите. Не използвам отделни класове, т.е. спестявам си доста питане и всичко се намира в един файл, в един клас, който много ми улеснява работата. Мога да отида само на едно място. Обърнете внимание на това нещо сега. Значи, взимаме си един билдър, който идва заедно с Doctrine модула, ORM модула. Doctrine Annotation Builder и му подаваме Entity Manager. За да знае този Doctrine Annotation Builder как всъщност да изгради формата. Така, тук естествено трябва да добавим и тези останалите неща. Така че когато се обръщаме към класовете, естествено да знае PHP, да знае всъщност кой клас имаме в предвид. Album Entity Album, за да не пише тук Fully Qualified Name, нали? Иначе би трябвало да напише цялото име в names, с целия namespace. По същия начин, когато се обръщам към Doctrine Annotation Builder, той ето тук, Doctrine Annotation Builder, ето виждате ли, той се намира в Doctrine ORM Module, там е дефиниран и така нататък и така нататък. Вие ще го видите това в репозиторито. Сега нека да си обясним какво се случва. Значи, Builder, викаме си един билдър, който знае как от анотациите на обекта Album да изгради форма, след което казваме на билдъра, hey, Create Form, ето ти обекта, от който ти трябва да ми изградиш форма. Той изгражда формата. После казваме Set Hydrator. Назначаваме на формата един хидратор. Процеса, при който ние назначаваме стойности на пропъртитата в Entity, се нарича хидрация. А процеса на ваденето на данни от тези пропъртита, от тези свойства, и използването по-късно и подаване на тези данни обратно към апликацията за използване се нарича Extraction, значи Extraction и хидрация. Сега в момента казваме на формата, слушай, когато искаш да се попълниш с данни, ето ти хидратора, който трябва да използваш. Doctrine, хидратор, Entity Manager, това просто го приемете така както е, просто трябва да копи и пействате, нищо повече и да хаквате с необходимите за вас промени. Така,
Значи, сетваме и на формата хидратора. Формата, както виждате, тя не съществува отделно като клас дефиниран, тя се изгражда от анотациите в Entity-то. Това е Seven Heaven, както казах, пишем съвсем малко. След, тъй като формата е изградена от анотациите, в нея съответно няма елемент send, а на нас, за да можем да изпращаме формата, ни трябва елемент send, ние си създаваме един обект за този елемент. Казваме send, ето за това е това, send form element. Искаме един елемент да ми бъде изграден, който е тип submit. Сетваме его валюто на go, т.е. submit. И send, set attribute type submit. Това е всичко, което е необходимо, за да създадем един бутон. И този бутон, разбира се, трябва да го добавим към нашата форма. Добавяме бутона към формата. И формата ни вече е готова за употреба. Почти. Сега тук се случва магията. И аз обикновено отново се обръщам към Пандора, за да обясня какво се случва. Да, някаква нагледна такава представа да създам на хората. Form bind album. Обърнете внимание, имаме обекта Album, който е изграден от един клас в папката Entity. После някакси като барон Мюнхаузен, който се държи за плитката и излиза от блатото, изградихме формата на базата на метадатата в албума, т.е. вече имаме втори обект, който се нарича форма. И сега вече ги свързваме. Казваме Formo и Album Bind. Свържете се. Сега аз ще покажа картинката. Това ми прилича на свързването на Na'Vi с баншито, т.е. с онова летящо същество, с което хората от Пандора се свързват с помощта на плитките си. Иначе нека да го погледнем това нещо. Много ми харесва това. Андора. Аватар ще пишем. Аватар. Last. Airbend. Дабонт. Нека да потърсим за Дабонт. Просто искам да правите някакви асоциации, такива, които са по-картинни. Ето за това иде реч. Значи в този случай той не се свързва с баншито, свързва се с май, с коня, но това е нещо подобно. Значи формата и нашият албум, нашият обект, нашето entity се свързват. Ето така, за да работят заедно. Протичат флуиди между формата и нашият обект албум, нашето entity в една и в друга посока. И нека да видим за какво става дума, за какво иде реч. Значи, когато ги свържем по този начин, ако има данни вътре в албум, т.е. ако той е популейтен с данни, те протичат към формата и формата също се популейтва с тези данни. Същото се случва и в обратната посока, след като формата веднъж бъде попълнена с данни, тъй като те са свързани, и когато извикаме isValid, т.е. валидна ли си форма, ако данните са валидни, то те протичат в обратна посока към албума, към нашето entity и entity се попълва, обекта се попълва с данни, което много ни спестява работа. Бойлерплейтинга вече абсолютно изчезва. Нямаме никакъв бойлерплейтинг. Нека да изкопираме и това нещо и да си го обясним, след което ще пробваме да видим дали можем да добавим албум. Ето сега вече Zend услужливо ни предлага един request обект, в който са инкапсулирани всичките данни, които идват отвън. Ние ще кажем, ей, request с пост ли беше изпратена тази заявка? Ако е била с пост, т.е. някой е натиснал бутона, form set data request get post. Значи, request, дай ми данните от пост и ги сетвам на формата. Виждате ли, сетвам ги на формата, не ги сетвам, разбира се, на албума директно, давам ги на формата тези данни. Ето тук се случва обратната магия. Казваме form is valid, т.е. валидна ли си форма? Ако тя е валидна, в този момент implicit, т.е. без ние изрично да го споменаваме, данните протичат от формата към албума, тъй като те са байнднати тук. Албума се попълва с данни, този обект се попълва с данни, след което ние го подаваме на нашия бейбиситър, който се грижи за запазването на обектите в нашата виртуална база с данни. Нашата виртуална база от данни всъщност е създадена само от обекти. Е само от обекти. Entity Manager Persist, при което данните се записват в виртуалната база данни. След което, когато кажем Entity Manager Flush, данните вече наистина се записват в
нашата MySQL база данни в таблицата. Когато кажем само persist, те се персистват, т.е. запазват се в паметта, в виртуалната ни база данни, но все още не са в MySQL база данни, в Relational Database Management системата. Едва след като кажем на Entity Manager Flush, едва тогава данните се записват. Защо това е така? Ами просто защото по този начин се обръщаме по-рядко към базата данни и Doctrine е доста бърз, т.е. имплементира Lazy Loading дизайн паттерн, т.е. Doctrine работи в паметта до момента, в който ние не извикаме флаша. Ми представете си, че е трябвало да правим Edit, Update, т.е. трябва да апдейтваме някакви други записи в други обекти и така нататък. Когато кажем Flash, Entity Manager, Doctrine, този проект, записва данните наведнъж. Дори ако е имало някакви команди към виртуалната база данни, които евентуално отменят някакви предишни команди, то Doctrine е достатъчно интелигентен да не ги изпълнява. Той минимизира командите, които трябва да бъдат изпълнени реално върху базата с данни. След което просто се връщаме обратно на нашата индекс страница, в този случай Album DM. Така. Сега в момента се набираме на Album DM, на Retrieve Action. Нека да опитаме сега да видим дали нашия action ще бъде createнат. Всъщност той няма да бъде създаден сега, защото не сме готови с ViewScript. Айде да отворим Update и тъй като, както казах, това е tedious job, аз този път ще изкопирам нещата директно от моите подсказки. Ще отворя Update и ще си го изкопирам оттам. Не Update, разбира се. Трябва да работя с Create PHTML. Пак ще го направя грешка. Се усетих. Create. Сега ще пообясна тук малко неща, които правя. Така. Ето какво се случва тук. Отпечатвам си Create. Разбира се, по някаква причина си взимам формата, макар че дори не е необходимо да правя това нещо, тя формата си е форма. Дори като променлива, аз я имам и мога да достигна ето по този начин. Тук може би се опитвам да покажа, че ето формата идва от контролера и аз я назначавам на една променлива, след което казвам Form Prepare. Форма, приготви се, това е много важна команда, да бъде приготвена за отпечатване. След което обяснявам на формата при натискането на бутона Submit към кой action трябва да се отправи, да се отправят данните. Отново използвам нашия добре познат helper URL. Казвам изгради ми URL, който е базиран на root album DM default, controller album и action, който трябва да изпълниш е create. Т.е. там ще отидат данните след натискане на бутона Submit. Set form attribute method post. Ето тук казвам, искам да изпратиш данните с метода post. Нали, това използваме ние всъщност, за да различим кога за пръв път юзера идва на формата и кога е решил да изпрати данни. След което тук започва една много дълга борба. Искам да демонстрирам тук как всъщност ние сме in charge, т.е. дизайнера in charge, когато трябва да представи отделните елементи, всеки от таговете, както виждате, на ръка си го отпечатваме. Това е характерно за Framework 2. Най-простият начин е да кажем Form Collection Form. Но той би отпечатал всички елементи, но когато го използваме дори с Bootstrap 3, той нарежда елементи един след друг и изглежда много грозно. Затова, ако искаме ние да сме in charge, т.е. ние да контролираме цялата тази история на отпечатването, трябва да си вземем тук от плъгините един form label. Него ще използваме за label, за отпечатването на лейбъла. И ето тук аз съм се погрижил, бил съм много verbose, да опиша как се изтриват някои атрибути от евентуално така изградената форма, как сетваме лейбъла, как отваряме тага за лейбъл, отпечатваме го. Показвам тук как отпечатвам също така и с помощта на Bootstrap. Правя една звездичка Asterix червена, за да обърна внимание на факта, че това поленце е задължително. Затварям после input елемент, echo this form input елемент. Отдолу отпечатвам ерорите, ако има някакви грешки и така нататък. Значи тук съм бил verbose, в репозиторито можете да го видите това нещо. Там може да разгледате кода. Значи сега ако кликна на create, ще видим, че oops, call to a member function prepare on non-object. Значи сега ще видя къде е грешката. Надявам се да не е кой знае каква. This form, естествено аз тук съм забравил да си изкопирам
формата и да я върна към VueScript-а, да я изпратя по-точно към VueScript-а. Хайде сега да видим дали ще се получат нещата. Да, получиха се и както виждате, този път елементите са наредени по един по-подходящ начин. Един под друг са заглавието, лейбъла, т.е. етикетчето е отгоре с една малка звездичка. Артист по същия начин, ако се изисква, нали, ако е абсолютно задължително. В нашия случай двете полета не са задължителни. Бутончето го е отдолу в предходния туториал. Просто те бяха един по друг подредени в парт 1. Аз дори, въпреки че в парт 1 ги направих само с помързеливия начин, в репозиторито съм ги поставил с verbose, като съм коментирал, разбира се, и тази опция. Т.е. как да отпечатаме формата само с един ред, вместо да си играем елемент по елемент, но за предпочитане формата да се отпечатва елемент по елемент. Доста тежка работа за нашите дизайнери. И така, ще го нарека това DM1. Айде, нека така да наречем този title. И артиста, нека да е DM1, да видим дали ще се получи. Ето го DM1, значи вече сме готови с Action Create. Сега по същия начин ще изградим почти по същия начин и Update, Delete и ще приключим с този туториал. Значи, сега разсъжденията са следните. Естествено, когато апдейтваме, ние първо трябва да получим IDE на реда, който искаме да апдейтнем. В нашия случай anathema, нека забравим, че това не е, че това е ред. И да кажем, че трябва от виртуалната база данни да извлечем обекта с това ID, след което да популейтнем базата с данни, съответно да популейтнем формата с данни, които са екстрактнати от нашия обект, да покажем формата и после, когато някой натисне бутончето Submit, просто да запишем данните отново в нашия обект, да персистнем и накрая да флашнем с помощта на Doctrine. Както виждате, ако не ми е изпратено ID, аз директно редиректвам и казвам хай и върни се на страницата и си избери в този случай. Избери си някакво ID, избери си някакъв запис. Взимам си отново Entity Manager-а, обикновено постъпвам. След което взимам, търся в виртуалната база с данни, обръщам се към Entity Manager-а и взимам обекта с това ID. Естествено, процедурата ще бъде, Doctrine ще се обърне към базата с данни, към таблицата, ще намери реда с това ID, ще инстанцира обект от клас Album, ще го хайдрейтне, т.е. ще го хидрира с данните, които е получил от базата данни и ще ми предостави този обект. Аз дори няма да знам, че той се обърнал тайничко към базата данни, той просто ще ми върне един обект. Както виждате, ето това се случва. Repository, Entity Manager Repository, Album. След което казвам Repository Find ID и подавам ID-то. Репозиторито ще ми върне нашата съкровищница с обекти. Ще ми върне търсеният албум. След което аз вече ще си подготвя формата по същия начин както горе. Тези редове са точно същите. Тоест аз отново ще изградя формата. Естествено, това може да бъде направено в някакъв отделен метод, за да спазим принципа dry. Аз тук просто съм го показал във всеки един от акшените. Процеса по билдването на формата, аз обикновено го отделям в един отделен метод. Сега това не го правя, просто за да демонстрирам как се случват нещата, тъй като този код се повтаря, както виждате, и за create, и за update, т.е. създаването на формата. Отново се викам Annotation Builder, билдера знае как да създаде форма от този обект Album от репозиторито, след което сетвам хидратора, казвам когато си хидрираш форма, използвай Doctrine Hydrator, създавам си един допълнителен елемент, едно бутонче си създавам, добавям към формата, след което Form Add Send, добавям този бутон и извършвам магията, свързвам баншито с Na'vi, с човека от тази раса. Свързваме ги двете неща, за да протекат флуидите от единия към другия. В нашия случай това са данни, които текат в една и друга посока, в една или обратна посока. След което си извикам request обекта, проверявам дали е натиснато бутончето, дали данните са изпратени
с метода POST, ако са изпратени с метода POST, това за мен е индикация, че аз трябва да запиша в базата данни. Извикам си формата и сетвам данните, които са пристигнали от поста, след което питам формата ти валидна ли си за тези данни. Ако формата отговори да, аз съм валидна за тези данни, тогава познатата процедура Entity Manager Persist Album запази данните. В момента, в който съм казал Form is valid, както казах, данните протичат от формата и популейтват нашия албум, така че аз тук си спестявам един ред, в който би трябвало да популейтвам, да хидрирам нашия албум, да го попълна с данни дошли от формата. Entity Manager Flush, тъй като нямам какво друго да правя вече повече, записвам, заповядвам на Entity Manager да запише в реалната база с данни и приключвам. Я да видим сега нашия DM, дали може да бъде редактиран. Естествено, преди това трябва да подготвим апдейт. Аз отново ще копи и пейсна. Ето го апдейт. Нека да си отворя подсказката, тъй като е tedious job да запише толкова много неща, значи излиза, че всъщност играчката по дизайна е по-голяма от това да направите акшените. Update. Така. По същия начин, абсолютно същия, може да се ползва дори същия VueScript, почти. Нали? Трябва да му се подава един допълнителен параметр, това е допълнителна идея. Нали? Вместо да се насочва към Create, да се насочва към Update, но това вече е въпрос на лично предпочитание. Оставям това на вас. Предавам ID-то, разбира се, за да се знае всъщност към кой ред трябва, към кой ред се обръщаме, към кой запис в база с данни или в нашия случай към кой обект. Аз не мога да се откъсна от мисленето с таблици. Очевадно. Така. И сега да видим дали нещата ще се получат. Сега ID-та би трябвало да работи. Аз DM ще го променя. Ето, както виждате, данните вече са популейтнати. Формата е популейтната с данни, благодарение на така наречения bind. Албумът беше намерен в виртуалната база с данни по ID, тъй като ние го изпращаме. Ето тук, аз съм казал албум търси, албум ID номер 11. В виртуалната база данни този обект с ID номер 11 беше намерен, тъй като той е bindнат с формата, с обекта форма. Флуидите протичат в една посока и моята форма се популейтва с тези данни, които идват от албума. Екстрактват се данните от албум и се подават на формата. Сега ще го променя на 2, за да си докажем, че това нещо работи. След което, като натисна бутона Go, данните с метода POST се изпращат обратно на метода Update. Ето го, ред номер 11 беше променен и стана DM2. Остана най-лесният action да попълним. Това е Delete и ще приключим с този туториал. Значи, аз отново ще си подскажа, за да не пиша много. Значи, тук разсъжденията са следните. Отново проверяваме дали е изпратено ID, тъй като без ID ние не знаем кой обект от виртуалната база с данни да изтрием. Ето как се случват нещата. След което отново си викаме Entity Manager. Той е източника на всички блага. Опитваме се да изтрием албум с try catch, разбира се, тук го правим. Викаме репозиторито Entity Manager Album и казваме в репозиторито, в съкровищницата с обекти в виртуалната база данни, искам да ми намериш Find ID това, този албум. Entity Manager Remove Album първо се изтрива от паметта от виртуалната база с данни, след което заповядваме на Entity Manager състоянието на виртуалната база данни, сега го флъшни, запиши го в конкретната реализация на база с данни, в нашия случай MySQL. Тогава една или повече таблици едновременно ще бъдат променени по някакъв начин, след което дори и грешка да има, редиректваме към същото място. Това може да се оптимизира малко, но ще го оставя на юзерите, те да го направят. Тук във view-то няма какво да правим, тъй като то де-факто няма view. Значи, ние не го питаме във view-то, нашият юзер, желаеш ли или не желаеш да изтриеш. Може и така да го направите, разбира се. Ние го питаме директно с помощта на JavaScript и си спестяваме малко писане по този начин. Това е което се случва. Хайде да видим сега дали можем да изтрием сега запис от нашата база с данни. Пак ще рефрешна.
Не знам защо го направих. Дели и той ще каже: искате ли да изтриете този запис? Да, искам да изтрия този запис. Отива на Album DM, на неговият Action Delete, изпълнява кода, в този случай изтрива запис с ID номер 11, след което директно от Action редиректваме обратно, директно от Action редиректваме, от Action редиректваме обратно към Retrieve страницата, Retrieve Action, който е Index Action, и както виждаме всичко работи. Ами, благодаря ви за вниманието, исках да покажа и този подход за правене на CRUD. Ами, и това е само първата стъпка, по-нататък вие цяла апликация можете да си билнете. Благодаря ви за вниманието, надявам се, че е било полезно. До нови срещи!